Цаней, ай по-кротенчо с виното, оти утре че ти е търсене. Не че можеш облечеш кожите, камо да запашеш тия големджеви звонци. Ти мене не ми бери гайле, мандо. Я то ден от га го чекам. Цяла нощ да джокам, в утрина една клапатарка дрънне, камо е тумбелек, веднага рипа ми облачен кожите. Ми ти мари, че се облечеш ли? Че ми си бе бабуджерица или пат се чиприш бабината ти носия? Ма я и на бабуджерица пас съм чиздава бре. Я и в носи, в кожи, шото до облакъм. Се си ме аресува людето. От япа да не сам некой рунджел. И мене не можеш минаваш мана. Па ако знаеш какви обави кожи съм подбрал, кажувам ти, утре е ден да има по-обави от моите, насред чаршията аз се разтурям и повече ниганчу се направям. Съде сурато не го погодиш сем, малко ми гложа на ушите, ама... Ма тебе сурат ти не требува бре. Тия га нежиш това брадище. Ага смръщиш тия рунтави вежи, ага размаш тия шивета. Отмах, че изкараш Анджелет на некова вносна преуданка. Че ги изкарам че ги изкарам, а сетне пат си и ги вкарам. Ти ако знаеш колко такива плашливи преуданчи съм обисегнал. Ай мани ги там тия кокони. Нарочно ти скокораят, таквия така се едно са ослекнали от страш. Белче ми му бърнеш трово внимание. Може, ама се ми маресва да им се звера. Даже иска да ги повтарям. Лелеца не, какво страшно за я гледаш? Па мене, че манджелос ще тая вечер, бре. Барем еднаш. Убоде, се сталбава софра, се ми са Анджелосова. Ма че обаче ме ле кожите. Цане, ева лад за идеята. Искаш ли, а се облечеме и а се заанджелосуваме, а? Сурат не го турей. Искам, а ми се брадиш, а ми се мустачиш, а ми се вежиш, а ми се блещиш. Па дали да направим едно видео за Фейсбук, че го кръстиме бабуджерско анджелосуване 18+. Съкън, ти па гледай това напред. Преем, шо преем, са ден ние си знаем.